този е и по-голем. Баджо пак се записва в групата на Шаро. Повече няма да хвърлям. Не дей, излови сомовите. Баджо, не толкова бързо де. Не мога да фана това, сгъването на връ. Защо мъните, че съм ота? Ми аз и теб та фащам, така че... То за сега върви... Пенчо, така да хвърли, не виж? Този е голем, момчета. Добре. Пригответе се. Не. Какво? Добре, бе. Чай, че снимам земята и аз като Михайло. Айде новата пръчка! Де, бата, нова пръчка! Значи, трябва да снимаш ти, защото е такова. Нас снимай ти да мога да убия парцала. Айде, да правим ли коментари? Започва край. От тук нататък Иво спира да нанася неговите пръчки, защото бати Митко излиза на центъра с новата вейца, с новата кука. Така че... Виж дали снимаш първо. Да нека да те се ли случи като на Мишо. Топък. Сега съм цървул само, ма пак Мишо е да той. Далече ли си още? Далече. Ванка, ти какво направи? Аз ще го прекараме там до утре. Ванката лови за стръв. Едно малко за стръв. Ще ми заложиш и на мен на вейц. Взел ще се запиша. Чакай, трябва да се види. Сега ще заложа моите вейци и седнем да пием. Где си бе, Иво? Чакай да видим майсторите, а? Ето ги майсторите. Майстор. Ето. Само че съм манил там. Ето го, идва. Идва лодката. Жопони. Чай да не падна в водата, че стане бати купона. Иска да ходи навътре, иска. Няма да мога да ничи. Сега, чакай малко. Где се обръща? Ние може да одим си легаме, братко, ние изкараме 70 кила мръвки. Месец го прекараме. Бе? Обаче, виж, имало и Шаран, голям човек, гледай какви люци са водили. Ще удари бати Митко Шаран, усеща. Митко, че го изкарвам да го виждаш, да го снимаш. Как? Трябва да си поиграш малко, да го хванем на кадър. Дай рибара, там нищо се не види сега. Тия мушици. Ето, видим пръчката така, ето пръчката. Връх, карбонов връх, много добра пръчка. Просто, бат Стефане, само трябва да завиждаш. Гледай какво, гледай. То същия като не. Като е, човек. То брат му. Братчето му. Братчето, ето. Братчето. Иво, ти повече няма право да вкърляш вътре. Мина с фаста и ще ти надупча кордата. Усещаш ли, приятелю? А ти усещаш ли, че няма да излезне скоро? Това на сомчето, бе? Да. Може да ви кажа, това е на малко съмче. Умрялото, да. И дето разправя, че сомчета, и дето сомчета. Аз казвам, че не подбира, бе, човек. Абе, мама, иде, бе. Заболя, мама, дете, бе. Па служи го на гърба са. Ние дето имаме големи рамена, ги слагаме на рамената. Други да мандети. Кой къде фане? Голямо. Чай да фанем Иво в кадър, да види как са въйца, що прави. Така. Дай. Снимай, тук снимай, какво правих? Макарата, Веднага снимаме аванса снимай, аванса тук. Ето. Така прави. Няма си да 100 парцал цял ден тук. Ти какво прави това пасат? Мижо е. Я да го извади ти, бе. Ево при портера да теб. Ето. Оха. Я трябва да тиква момчета. Помощ искаш ли? Помощ от приятел и обясни на публиката. Пръкнал газа, брат, пеш преплуват си. Обади се на приятел. Мамо стане на хубаво, бе. Обади се на приятел, бе. Аш косъм, бе. Ами так. Аш косъм, бе, аз. Добре. Значи в момента сме на Алфорхен, дирекцион Кастер. Репортер за битие и новините от място на събитието. Опа, браво. Спираме за реклама на Стъклен дом. Мама, ако гледаш това видео, то само ще да ти го подарим. Леко, Иво, леко. Това са и на ти. Браво, красавица, браво. Жив и здрав, маскар. Главно участващото лице в таковото Пенчо.
Браво, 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 красавец. По-леко тоня. А? То по-леко тоня. А, по-лек. По-малък е то. По-малък е, да. Малко по-малък. Ай, бе, Петка. Еха! Как е това в кадър, човек? Стигай да не падеш долу във водата. Ето вътре. Така. Браво, браво, Това е. браво. Иво, ти повече няма да вкарваш въйцата си. Поготви се сега на бат Митко на отъвица. Дай да го видим красавица. Значи едното. Значи. Да имаш има карта, бе. Там и за... На детето си. Изяде си детенцето. Я да видим, бе. Отвори, бе, маймуно. Ах, майка ти да е багадна, е? Отвори, бе. Не, само малко джука трябва да покажи. Имаш кариес на седми горен кариес имаш, педерас. Ихаш. Ти ще повръщаш ли? Какво направи, бе? Изяде мушичката. Добичето. Браво на добичето. Браво, добро. Нямаме думи, просто Иво повече да не си върля въйца, защото ние от него не може фаним. Корио, как да фаниш като твоите въйци още са по-поручи? В момента правим връзката. Ти моля да спра. Приятел в нужда се познава, трябва да помогнем. Този път си го влачете вие нататък. Какво направи? Глътнах една муха. Си глупна на някой. Бат, днеска лекви мустаци има, човек. Дебели. На Марин баща му. Марин го водил за риба и фанали един такъв голям цел, моля му отрязал мустаците, брат, кой ги замразил, ги замъкнал в България и ги... Айде, моти, айде. Да те в бим си му дава. Айде, кър. Айде, така, да извикаш на Владимир. Че се смях на тебе, сега аз глотнах. Как иска да майната и мен влезе в криво. Готово. Нема кестите. Така. Който мама. Браво. Спираме репортажа, защото да има място за Митко, ще почне да фаща след малко шарани. Може би. Иво, как да спра това нещо? Написи пак червеното, Аха. то се спре. Айде, Чичо, тебе ще кръстим. И ще да кръстим тебе. Иван. Си Иван.